Здравейте, хора, най-различни по света. Сега аз, известният клоун по целия свят, никой не ме познава, но съм известен. Ще трябва да ви представям Доско Ядоско и Ревълата. Как може аз толкова известен клоун да представям някакъв си Доско Ядоско и някаква си Ревъла? Но какво да се прави? И това нещо става понякога в живота. Виждате ли докъде съм стигнал? И добре, че няма да ги търся. Сега ще се появят, ще излязат пред вас. Защо си ми взимала моя сок и моите вафли? Мама ми ги купи и аз ще си ги изям. Ами, защото бях гладна и жадна. Защо взимаш? Нали че казваш, че са само мои? Ами, мама, като не е купила на мене, ще взимам от твоите. Това бяха Доско Ядоско и Ревълата, които видяхте. А сега, довиждане.